Тамче, вече си в Джуджи Тест. Сега тук си на моя територия. Няма бизнес, няма бизнес. Шегувам се, разбира се. Ще ти задам няколко въпроса и първи от тях е как се представяш пред хората. Ами, надявам се, че така, че да оставя добро впечатление. Пред мен специално, да. Прясно и седен сок или вино? Да, но не те разочаровам. Прясно и седен сок. Малко почва вече. Рок или бус? Бус. Романтична съм. Романтична си. Тук ще ти простя за първото. Кафе или чай? Чай. Тук вече ще се скараме. Торта или купа със салат? Купа със салат. Да, то си личи. Коя храна не би яла никога? Има ли такава? Ох, има. Храната на настоящето, на бъдещето, скакалците, няма които се опитват да ни наложат. Не, те се опитват, ама няма да го направят. Така, спорт или на дивана пред телевизора? Каза, че не спортуваш. Май така, нито едното, нито другото. Не обичам и да лежа на дивана. Не обичаш ли? Как гледаш телевизия? Седнал? Май да. Напоследък и не успявам да гледам толкова много. Май обичам разходка. Било в града и с хубавите части на София. И на театър обичаш да ходиш, много, знам. Да. Или в планината обичам да се разхождам. Обичаш да се разхождам. Роман или филм? И двете, но сякаш роман. Ние повече. Повече, да. Късмет или много работа? Мисля, че двете са еднакво важни. Еднакво важни. Не можеш да работиш много, ако нямаш късмет, колкото и да работиш, няма да ти се получат нещата, както дори да си късметлия, ако разчиташ само на това. Така, че... Абе, да ти кажа, аз смятам, че късметът трябва винаги да е в малко по-голямо количество от всичко останало. Много е важен за мен. Да, но са важни. Така, лидер или последовател? И този въпрос мисля, че излиза. Мисля, че не съм последовател, със сигурност. Надявам се да... Не знам дали съм лидер, това ще кажат хората около мен, си, но не съм последовател. Да. Промяна или стоим в зоната си на комфорт? Обичам промяната, не стоя на едно място, но ако приемем промяната в развитието на нещата, които правя. Не съм от хората, които се втурват във всякакъв вид ангажименти, просто за да правя да нещо. Любима част от денонощието? Вечерта, полунощ, когато всичко е тихо и аз съм... Е, кога бе ти ставаш 5 часа сутринта? Кога е това полунощ за теб? Признах си, от една-две години спя сигурно по 3-4 часа. Не е хубаво да го казвам, това трябва да го поправи и ще го поправя. Не, защо да не е хубаво? Всеки организъм по различен начин се възстановява, така че на някой им трябва много сън, на други пък въобще. Смятам, че ще ми се отрази рано или късно, затова трябва да го поправи и ще работя казва, в тази посок. Казва, че на интелигентните хора не им трябва много сън, така че трябва да интересен комплимент. Би ли живяла на Марс? Не. Не, защото аз обичам там, където има много зеленина, пък откъде природа. Значи на Марс няма? Ми казват, че няма. Ако прием, че е така, значи не. Не съм сигурна. Какво ще направиш, ако намериш слон във фризера? Ще го погаля. Не, ще го погаля. Можеш ли да плачеш под вода? Ами... Не съм пробвала. Ще опитам. Ще опиташ, ще пробвам. Да, ако срещнеш златната рибка, кои три желания ще си пожелаеш да ти сбъдне? Купа си ягоди. Не, шегувам се. Златната рибка, предполагам, че трябва да си пожелая неща, които може само тя да реализира. Не знам. Здраве и така и хубави неща за мен, близките ми, приятелите ми. Това първото. Първото. Какво друго? Може би, ако може да няма такива войни, катаклизми, да живеем в един различен свят без такива неща. И може би третото нещо, което аз много давно си мисля, иска ми се тези технологии да не се случват и този технологичен напредък толкова бързо. Мисля, че много зле се отразява на нас хората, отдалечаване един от друг. Има промяна в ценностите и така ми се иска да се случва това по-бавно. То е неизбежно. Не, то може би зависи от хората дали ще допуснем това да се случи, защото този изкуствен интелект, примерно, той е създаден от хората. Не знам дали знаеш, но скоро Илон Мъск точно това каза, че най-голямата заплаха за човечеството всъщност е изкуственият интелект и да ти кажа е много прав. И аз така не знам, мисля. Странно е от неговите уста, обаче абсолютно.
факт и аз мисля така. Танчев, това беше страхотен финал на нашия разговор в Джуджи Тест. Много ти благодаря за това, че днес беше мой гост. Беше ми изключително приятно и ти пожелавам късмет, любов, щастие, всичко това, което златната рибка също ще ти сбъдне. Благодаря ти от сърце за поканата. За мен беше невероятно удоволствие. И за мен също.